След като властта поиска смяна на главния секретар на МВР, президентът, от когото зависи освобождаването на Петър Тодоров, отговори. Кабинетът използва всеки свой собствен провал като повод за заграбване на още власт. И на свой ред попита. Каква е ролята на Алексей Петров в стъкмяването на коалицията? Княгиня Калина катастрофира на паркинг в Боровец. Установиха над 1,2 промила алкохол в кръвта. Заловиха 49 мигранти след катастрофа в центъра на София. Част от тях бяха настанени в болници. Само пред нова разказ на майка, която е продавала новородените си в Гърция. 5 мъжки и 1 момиче. Те, за които замаха земата, те са знаят, разбираш? Отбелязваме 146 години от Шипченската епопея. Как протече възстановката на паметните събития на едноименния връх? Добър вечер с централните новини на Нова. Здравейте, в събота остър тон и критики от президента към кабинета Денков. Реакцията на Румен Радев идва ден след като правителството поиска смяна на главния секретар на МВР Петър Тодоров и в края на седмицата, която беше белязана от убийството на Алексей Петров. Президентът, от когото зависи освобождаването от длъжност на главния секретар на МВР, обвини кабинета, че използва всеки провал за заграбване на още власт. И допълни, че опитът за овладяване на МВР и службите се прави точно преди изборите. Мия Димитрова с още информация за реакцията на държавния глава. Сега, Мия, слушаме те. Добър вечер. 24 часа след като премиерът Николай Денков поиска Петър Тодоров да бъде освободен като главен секретар на МВР, не стана ясно дали този път президентът Румен Радев ще го освободи от поста му, въпреки че беше попитан няколко пъти и днес. Самият Петър Тодоров миналият ноември сам хвърли оставката си, но тогава държавният глава отказа да я приеме. И въпреки че вчера министър-председателят отрече Алексей Петров да има нещо общо със създаването на това правителство, и днес държавният глава попита дали са му били обещавани на Алексей Петров постове в държавата. Още разказваме в репортажа. След наситената от към събития седмица, президентът Румен Радев за първи път застана пред медиите. Не даде категоричен отговор дали този път ще освободи Петър Тодоров, както поисках от правителството. Като аргумент за отстраняването на Тодоров бяха посочени очевидни проблеми в МВР. Очаква се идната сряда Министерския съвет да предложи на президента да освободи главния секретар от поста му. А вие какво искате, да се изкара до край сценария от записите и мислите ли каква ще бъде цената? Явно кабинетът използва всеки свой собствен провал като повод за заграбване на още власт. Защото така, според държавния глава, се нарушава демократичния баланс, заложен в Конституцията. Но явно Конституцията пречи на управляващите в тяхното желание за повече власт и всъщност очевидно за всички, че те страдат от властва булимия. Президентът отхвърли възможността да свика консултативния съвет за национална сигурност заради убийството на Алексей Петров, като намекна, че няма доверие в част от политиците, които трябва да присъстват на него. С кого? С хората от записите и с техните ортации от тъмните политически сенки ли? Да го свикам. Не мисля, че това е от полза за националната сигурност. Изобщо потвърждава се максимата, че когато държавата е слаба, мафията е силна. Президентът Радев продължи с обвиненията към правителството. С поведението си властта тласка обществото ни към хаос и насилие. Руши демократичния консенсус, който е в основата на мирния ни преход и без който няма европейска перспектива за България. Държавният глава попита и има ли е връзка между Алексей Петров и сегашното управление. Теза, която беше лансирана преди дни от бившия служебен вътрешен министър Иван Демерджиев. Мисля, че българите очакват отговори. Каква е ролята на Алексей Петров в стъкмяването на коалицията? Какви ангажименти са поемани към него? Какви високи постове в държавата са му обещавани? От кого?
и при какви условия. Отговор на правителството на поставените от държавния глава въпроси днес нямаше. Вчера обаче, след края на съвещанието с службите, премиерът Николай Денков отрече Алексей Петров да е имал нещо общо с създаването на това правителство. Отхвърли и тезата на Петров някога да е предлагано да оглави Държавната агенция за национална сигурност. И така, след думите на държавния глава, последваха и реакции от страна на първите две политически сили. В своя позиция от ГЕРБ СДС заявяват, че демокрация не може да се защитава с лицемери, нито държавност може да се пази с разделение и с постоянно вдигнати умрук. От Продължаваме промяната, Демократична България пък заявяват, че за пореден път президентът е демонстрирал загрижен за запазване на влиянието си в службите, а не за реалните проблеми на хората, и допълват в своята позиция, че явно, цитирам, президентът не вижда неспособността на назначения от него главен секретар на МВР да се справи с криминалната хроника от последната година. Допълват и още, че цитирам, казват: не, господин президент, сигурността на гражданите не е по-важна от вашите властови амбиции и запазване на пълен контрол над службите за сигурност. Мия Димитрова по водещата ни тема. Вицепремиерът Мария Габриел ще бъде гост в предаването Събуди се утре сутринта. Очаквайте актуалния коментар след днешните думи на президента. Дъщерята на бившия премиер Симеон Сакскобургготски, княгиня Калина, катастрофира на паркинг пред хотел в Боровец. Според източници на Нова, при проверка на полицията е установено над 1,2 промила алкохол в кръвта й. Иван Кънчев е на мястото и ще ни каже какво е известно до момента. Иван, е към теб сега. Здравейте, започвам първо с това, че преди минути за нова секретарят на Симеон Сакскобургготски Явор Кирилов потвърди, че става въпрос за княгиня Калина. Всичко се случва на този паркинг, който ще видите сега. Около 15:20 часа е подаден сигнала за самокатастрофиралата кола. Най-важното обаче е, че няма тежко пострадали. Това, което успяхме да разберем, е, че на място идва линейка, но най-вероятно княгиня Калина е отказала да бъде хоспитализирана. Последни данни, алкохола в кръвта и не е над 1,2 промила, а над 1,5 промила. Знаете, че след последните промени в наказателния кодекс, след като се установи такова количество на алкохол в кръвта, би следвало автомобилът да бъде отнет, разбира се, ако е нейна собственост. В този момент тук все още виждате има и полицаи, току-що дойде и криминалистичната лаборатория, тъй като продължават органите да разследват. А сега в този момент те ни помолиха и да напуснем периметъра. Княгиня Калина най-вероятно е откарана в болница, където да даде и кръвна проба, а ние оставаме на място, за да можем да проследим този случай. Иван Кънчев, пряко от Боровец, благодаря. Заловиха 49 мигранти след катастрофа в центъра на София. Шофьорът на буса все още се издирва от полицията. 15 от мигрантите бяха откарани в няколко софийски болници. Това се случи тази сутрин. В късния следобед полицаите заловиха лека кола, превозваща 13 мигранти при Ботевградско шосе. Благойци Целков наживо за двата случая са заловени мигранти. Днес, Благо, разкажи ни. За първия случай разбрахме след катастрофа. Микробус с британска регистрация се удря в джип с българска регистрация. Тогава шофьора на джипа излиза, за да поиска подписване на двустранен протокол за станалото ПТП. Шофьорът на микробуса обаче в този момент бяга в неизвестна посока и се издирва и до този час. Тогава на място идва полиция и установява 49 мигранти, за които Нова неофициално научи, че са от Афганистан, се оказват вътре наблъскани един в друг. 15 от тях са откарани в болница, тук идват 7 линейки. Мъжете са били силно дехидратирани, един е получил гърч, имало е такъв с травма на крака, различни проблеми са имали те. Част от хората бяха пуснати от болница, други са хоспитализирани и естествено бяха отведени на разпит. Малко по-късно, около 4 следобед на Ботевградско шосе, пък полицията залови джип с 13 човека вътре, за които се предполага, че са мигранти. Заловен е и шофьорът на автомобила, който също е чуждестранен гражданин и за когото се предполага всъщност, че е ръководител на тази група за превоз. Информация на Благойци Целков. Благодарим. Четиримата мъже, арестувани заради нападението на паметника на Съветската армия, са освободени. Нито един от тях не е нападал с чук паметника или с боксове хората от палатковия лагер. Полицията продължава да издирва извършителите на вандалския акт.
Димитър Георгиев е част от палатковия лагер на Възраждане. Нощта на нападението се оказва срещу въоръжена с боксове тълпа. Те хвърляли димки, носели факли. В един момент през дима с юмручен удар в лицето бях ударен, отстъпих няколко крачки назад по стъпалата. Чух едната от жените да пищи помощ, напръскаха ме в лицето, пуснах се да помагам. Димитър се оказва с чупена скула и много кръв по лицето. Момичето, чиято чанта се оказва открадната, е и обгазена. На място веднага идва полиция. От цялата група, от около 30 мъже, по-късно са арестувани 4 души. Един от тях е криминално проявен. Нито един от задържаните обаче не е разпознат от свидетелите. Част от нападателите били с предпазни медицински маски. Някои носеха и качулки, прикрити лица, боксове, дълги твърди предмети, факли. Повдигнати са 2 досъдебни производства за хулиганство и за кражба. И по двете все още извършителите се издирват на очи неофициално нова. От Възраждане виждат провокация в нападението. Ние не слагаме под общ знаменател всички фенове на Левски. Смятаме, че това е една малка група, до голяма степен би ги нарекал и организирана престъпна група, предвид, че те са дошли с ясната провокация да извършат престъпление. Междувременно стана ясно, че Следствения комитет на Руската федерация ще образува наказателно дело за оскверняване на паметника на Съветската армия. Целта е да се изясни самоличността на футболните фенове, счупили плочата на паметника. Пред нова председателя на Общинския съвет в София, Георги Георгиев, коментира решението на Русия. Аз бих посъветвал руските служби да се грижат за инцидентите, за престъпленията на територията на Руската федерация. България е суверенна държава. България е суверенна държава много отдавна и всички трябва да го знаят, така че имаме си достатъчно компетентни органи, които проверяват сигналите. През следващата седмица се очаква паметника да бъде ограден от областната управа. За новините на Нова, Благовести Целков. Продължение по темата с трафика на български бебета на остров Крит. Пред Нова говори една от майките, която е продала 5 от бебетата си в Гърция. Жената живее в град Камено. Тя е доволна, че с продажбата е осигурила по-добри условия за живот на децата си. С нея ни среща Елена Танева. Добре дошли в Камено. Мястото, което вече 20 години е инкубатор за чужди бебета. Жените раждат и ги дават за осиновяване. Сега бременни жени няма. Всички, които очакват бебета или даряват яйцеклетки, са в чужбина. Те са ми закараха от Пловдив и ми каза, дай ще ги продадиш, да. Ама те не ми дадаха нищо, не пари нищо, ги дадат за хубава слобия. Зина живее в ромската махала, в Кулиба и има двама сина, които живеят с нея. Вярва, че на другите деца, които е родила и продала за осиновяване, е дала много по-голям шанс за хубав живот. 5 мъжки и 1 момиче. Те са, които вземаха земата, те са знаят, разбираш? А къде ги роди? В Солон, в Атина. И той само човека дойде така да го погледне, да си каже, и аз го дадах влезе в такси, и дадах го на една жена, и излиза и там всичко стана. А този човек българин ли беше или грък? Грък. Грък беше. За едно бебе организаторите разделяли между 15 и 30 хиляди евро, разказва Зина. В схемите с сурогатното майчинство част от печалбата отивала и при лекари. Голям брой от жените само дарявали яйцеклетки, което струвало около 1500 евро. В последните 3 години нямаме осъдени лица. Това беше в един по-ранен период, където имаше доста производства, около 20 на година, където беше и бума на трафикирането и на установяването на този вид престъпления. В районна прокуратура Бургас има само 4 досъдебни производства от минали години и нито един подаден сигнал за трафик на бебета или яйцеклетки, защото жените вече са в Западна Европа и Гърция и не са склонявани на сила. Те сами търсят трафикантите и след раждането остават в чужбина до следващото бебе. Целите далавери ги въртяхате. И самата държава, и полицаите, и всичко е вързано спрямо този, който върши тия далавери. А пътят на трафикираните деца е различен. Някои от бебетата биват осиновявани в Гърция, други препродадени в трети страни, като Швейцария, Австрия или Англия. Не тъгуваш ли за тия деца? Не искаш ли да ги видиш как изглеждат? Аз ги видя, ама милочко, ама нямам възможност как да ги гледам на това мръстия. А тебе да те покажа, виж къща, няма място и да мога добре. Там ще има семейство, там ще има коли, всичко.
За новините на Нова, Елена Танева. Президентът на Северна Македония Сево Пендаровски с критика заради отложеното гласуване на промените в Конституцията и вписването на българско малцинство в тях. В интервю пред телевизия СИТЕЛ Пендаровски коментира, че проектът за бъдеще на Северна Македония в Европейския съюз за сега се проваля. Според него опозицията в Скопие трябва да каже каква е алтернативата, ако е против промените в Конституцията. Позицията со денешното гласање е против, уште при утврдување на дневниот ред, потврдува ова што вие одлично го формулиравте, дека пропаднал во Македонија концептот на Европската Унија. Срамно и погубно да се каже, било која политичка структура. Не, добро, треба да кажат, пропадна ова што вие го предлагате, ние мислиме, вака треба да биде. Што предлагаат тие наместо ова што денеска пропаднало, како велите? Срамно им јасно како се обидува да се мајтапат со толку моќ на земја на Европската Унија со Франција и да велат дека тоа не е францускиот предлог и европска рамка, туку е бугарски диктат, но тоа ќе го оставиме за нив. Руските сили са нанесли удар срещу северния украински град Чернигов. Местната управа заяви, че центърът на града вероятно е бил поразен с балистична ракета. Жертви на атаката са 7 души, сред които и 6 годишно дете. Близо 30 други са били хоспитализирани, но според официален Киев броят на ранените е около 110 души. Ударен е централният площад, включително театърът и политехническият университет в града. Повечето пострадали са били в колите си по време на нападението. За сега няма официален коментар от Москва. Извънредно положение и масова евакуация започна в някои части в Канада заради големи горски пожари. Половината от населението в северозападните територии трябваше да напусне домовете си. Това са близо 22 000 души. Още толкова са с предупреждение да се готвят за евакуация. Силните ветрове продължиха и тази нощ и така сериозно затрудниха усилията по гасенето. Тази година страната преминава през най-лошия в историята сезон на горските пожари, с повече от 1000 активни огнища в цялата страна. У нас поглед към фестивала на народната носия в Жеравна, цял ден музика и парад на най-колоритните народни носии от всички краища на България. Ники Василковски се срещна с интересни образи, които допълват неповторимия облик на фестивала. Кои са децата на Жеравна, кой е най-младият ковач у нас и защо Петко Славейков се появи сред гостите? Да видим. Запознайте се с децата на Жеравна, родени между миналогодишния фестивал и този сега. Закърмени с традицията и обречени да пазят българското. Тези малки герои вече имат постоянна покана за Жеравна. Как се казва той? Колко е голям вече? Казва се Радослав, на 2 месеца. И вече почваме да го кърмим с българското и българщината. Даже той е причината, за да дойдем тая година. Димитър. Малкият Димитър. Кога се роди? На 7 април. И с каква мотивация възпитавате ето малките деца в това да пазят българското? Ами един ден те да могат да го предадат на тяхните деца, да останат в България, да запомнят този фестивал. Дойдеш ли веднъж, просто сърцето ти остава така завинаги. Още едно дете, но по-голямо. Радомир от Сливен е на 13 години. Роден е да създава красота, така както са го правили преди повече от 200 години. Аз обичам да сътворявам различни неща с ръцете си. Това много ми хареса като цяло. Това е моето голямо призвание. Да, призванието. Ако не се продължи този занаят, традицията умира. Да, умира като цяло. В местността Добромерица край Жеравна се появи и по-специален гост. Емблематична фигура от българската история. Самият Петко Славейков с важна мисия. Да запозная това общество с превода на Цариградската библия, която аз съм направил 1871 година. С този превод се слага край на споровете около това какъв да бъде български език. Мало и голямо играе под звуците на автентичната българска народна музика. Ако не знаеш някоя стъпка, все ще се намери човек, който да те научи. За новините на Нова от Жеравна, Николай Василковски. България отбеляза 146 години от боевете от Шипченската епопея. Хиляди изкачиха стъпалата до паметника на свободата, за да отдадат почет към загиналите в освободителната война. Годишнината беше отбелязана с атрактивна възстановка на августовските боеве през 1877 година. За тях разказва Мартин Георгиев.
отстъпление колоната на Реджеп Паша. Августовските боеве за превземането на Стара планина поставят основата на съвременната българска армия. Преди 146 години ополчението отвоюва върховете Орлово гнездо, Шипка и Свети Никола. И тази година близо 300 души пресъздадоха епичните битки. Треперя. Вълнувам се героизъм. От тук се кладе свободата на България. От тук започва бъдещето на България, където ние трябва да се гордеем, че сме наследници на всички, които положиха костите на този свят връх. Какво е да се въплатиш в ролята на военен кореспондент? Ами за пръв път съм кореспондент. Бил съм и турчин, бил съм и казак, бил съм и руснак. Сега реших да съм кореспондент. Усещането. Вече години. Ма хубаво, екстра като вас. Вие как усещате? Хубаво. Днешният ден е специален и за едно 18-годишно момиче. Виктория от Пловдив е с церебрална парализа, но успя да изкачи Шипка с помощта на доброволци. Ето, стабилни сме. Вики за първи път стъпва, покорява първия си връх и преди два дена всъщност навърши 18 години, което и това е всъщност нашия подарък за нея. За първи път и много ми хареса. Хиляди хора се стекоха на историческия връх, за да отдадат почит към загиналите за свободата на България. Страхотно е чувството. Всяка година ще идваме. Много ни хареса. Независимо какви са времената, смятам, че Шипка винаги е била обединяващо място за всички българи. За новините на Нова от връх Свети Никола. Мартин Георгиев. Такива бяха новините в събота. Благодарим ви, че ги научихте от нас. А сега в темата на Нова следва разказ за българите по памет от Аржентина и Уругвай. Довиждане!